Днес при мен е собственикът на H2 Medical, Мартин Иванов. Той ще ни разкаже за ползите от водородната вода и за уредите, които я правят толкова прекрасна. Здравейте, радвам се да ви видя. И аз се радвам, че ме поканихте. Благодаря за... Радвам се, че сте тук. Да. Искам да ви попитам, каква е философията на вашата компания? Нека да започнем от основите на водородната вода. От първи ден стремежа ни е да предложим най-доброто качество и грижа за клиента. Като казвам качество на продукта и индивидуално обръщаме внимание на всеки един клиент при избора, преди покупката и след това при употребата на уреда и на водата. Това ни е така стремежа. А какви трябва да бъдат всъщност насоките, които вие давате? Тоест всеки един човек индивидуално трябва да подходи в случая? Не, но тъй като е непозната тема и имат най-различни въпроси хората от най-различно естество. Какви са ползите? Да, какви са ползите, как така е водородна водата като молекулата H2O, така или иначе има два водородни атома. Въпроси, от най-различно естество за хора. Нека да отговорим на базовите. Какви са ползите от водородната вода? Много са ползите. Темата е много широка. По официални данни към днешна дата над 200 патологии се наблюдава терапевтично действие на водородният газ. Пак подчертавам, не самата вода, количеството водороден газ, който е разтворен в нея. Има един международен молекулярен институт по водород, който събира и систематизира данните от изследвания, клинични наблюдения върху пациенти и спортисти от цял свят. И за 15 години много материал е събран по темата. От 3 години, откакто аз следа сайта на този институт, мога да кажа, че обема информация е нараснал двойно. Хиляди са проучванията от различни болници и университети по света. Тоест действието е благоприятно? Да. Освен, че може да се каже, че има терапевтично действие, така доста го препоръчват и като превенция и профилактика при много заболявания. И при спорт има така доста добър ефект при спортистите. Основно при редуцирането на лактат, млечната киселина, която се генерира в организма при натоварване. Тя възстановява? Млечната киселина води до износване на мускулите, ставите и по-бърза умора. Водородният газ редуцира образуването на тази киселина и по този начин дава повече сила и издържливост на спортистите. Да. След като казахме, че водата сама по себе си е важно колко е наситена, т.е. апаратите, които я правят такава, са важни. Разкажете за тези, които предлагате вие. Да, ще го пусна докато си говорим. Колко е красиво! Значи, концентрацията, която може да се произведе водороден газ във вода при нормално атмосферно налягане е 1600 ppb. ppb е мерната единица, която се използва за молекулите водороден газ, който може да се разтвори във вода. Абревиатура от parts per billion, частици на милиард. В случая тази чаша ни е така топ продукта от преносимите уреди, тъй като може да произведе няколко пъти над тази норма от 1600 ppb. Когато водата е поставена под налягане, и уреда работи продължително време без да се освобождава налягането, без да отваряте капака, концентрацията може да се повиши до 5000 ppb. Това е невероятно. И от тук съответно максимален терапевтичен ефект, максимални ползи за здравето. Водата е с много добри характеристики след тази електролиза, тъй като се променя ОРП-то на водата, но основното терапевтично средство са милиграмите водороден газ, който е освободен във водата. А има ли разлика от стационарните апарати и от преносимите? Има разлика, като разликата е чисто техническа в експлоатационен живот, мобилност и неща от този характер. Като медицински характеристики на водата, разлика няма. Тоест и едните и другите постигат горе-долу вода с едни и същи характеристики, като концентрация водороден газ, като ОРП на водата.
вече, пак казвам, тук има лек превес по отношение на концентрацията, която се постига, защото от тук идва и терапевтичното действие. Настолните дават неограничено количество такава вода на момента, което е много добре за семейно ползване. Но не са толкова концентрирани. Да, но пък имате неограничено количество такава вода на момента за цялото семейство, за обществени сгради, нали, за болници, клиники, инсталират се такива уреди. И вече експлоатационният живот при настолните системи, които ние предлагаме. След като сме получили вече тази консултация, колко време можем да използваме уреда? Значи при този преносим уред, експлоатационният живот е доста дълъг, като за преносима чаша, от 6000 до 8000 работни часа, което за преносим уред е много дълго. Една програма, която прави максималната концентрация е 10 минути. Ако я ползвате 6 пъти на ден, това са 60 минути 1 час. Всеки може да направи разликата колко дни календарни в годината, това са много години напред, може да се използва самата генераторна клетка, без да има някакъв технически проблем. Сега при настолните системи на марката KIK, която ние внасяме в България, там живота е дори над 10 години, така доста дълъг експлоатационен живот, благодарение на една почистваща програма. В тези системи, които преработват вода, ако липсва почистваща програма на самите електроди, генератор има определен капацитет живот и неговата производителност на водороден газ намалява с всеки един кубик вода, който мине през... Докато накрая не Точно, докато накрая не спира да работи. Тази южнокорейска марка, те вече 42 години произвеждат медицински уреди за вода, те са патентовали програма, която просто натискате един бутон и за 3 минути уреда сам се почиства всички пътища на водата. Оттам идва постоянната висока производителност на водороден газ на самия генератор и живота на уреда във времето е над 10 години. Това е наистина прекрасно. А да попитам, тези уреди само с вода ли могат да се използват или има и други опции? Настолните, естествено, те се връзват към водопровода и само с вода се използват. Докато преносимите и конкретно този модел, тъй като това ни е последния най-нов модел, H2 Medical Pro, той може да работи и с напитки различни от вода. Може да обогатява... Това е много интересно. Да, може да обогатява мляко, чай, натурални сокове и дори вина. А ползата същата ли от... когато не е вода, е друга? Логичен въпрос. Сега като концентрация на водороден газ, която може да се произведе в тези напитки, концентрацията е доста по-ниска. Но там пък е хубаво, че ОРП-то на тези течности, на тези напитки се променя. ОРП означава окислително-редукционен потенциал и да речем в чешмяната вода или бутилираната вода е около плюс 100 МВ, което е положителен заряд на водните молекули и се води, че така има положителен окислителен потенциал, докато при тези уреди те променят този заряд с отрицателен знак минус и то в много голяма степен. Минус 400, минус 600 до минус 1000 при тези, които са специално това е модел с нанотехнология. И когато променим ОРП-то на тези напитки и то стане с отрицателен знак минус, но му се променя и дори вкуса. Особено при вината. Какъв става? Казват, че подобрява доста вкуса на вината. Акцентира върху аромати или по-скоро убива киселинност? Не разбирам от вина, но по техническо задание на самия производител е така. Подобрява се. Да. Тъй като започнахме да говорим за бутилката, много интересен факт е за капачката, която може да се използва като преносим инхалатор. Дали може да разкажете и за това? Да. Това е едно от подобренията на модела, в сравнение с предходния модел H2 Medical. Самия капак има отвор отгоре и отдолу. В момента, докато се обогатява водата, не бива да се отварят. Но колко време трябва да... Програмата е 10 минути, сама ще приключи, когато изтекат 10 минути. Когато отворим капака отгоре и отдолу, от вътрешната страна на капачката, има отвори, в които поставяме маркучето за инхалация. Тя е маска за лице.
Има го в комплект аксесуари на продукта и човек може да прави инхалиране. И тук плюса на уреда е, че може да бъде навсякъде с вас. Батерията издържа няколко дни с едно зареждане и човек може да го носи в фитнеса, в офиса, в парка, да пътува с него. Доста удобно. Наистина съм възхитена и от начина, по който изглежда, и от подобренията, които са направени. И съм сигурна, че трябва да стигне до много хора, защото ползите са прекрасни за организма. А според мен това, към което трябва да се стремим, е превенцията и това да нямаме проблеми, грижайки се за себе си. Да, превенцията е доста важна, защото вече появил се един проблем. Да. Трудно може да бъде решен. Какво е мотото на вашата фирма? Нека така да завършим разговора и да направим апел. Пак подчертавам, тъй като това е нещо, което се приема вътрешно и е много важно продукта да ти дава безопасна вода. Много неща казахме, но много важно е да отбележа на потребителите, че при процеса, който използват генераторите, се прави разпад на водната молекула и се отделя като вторичен продукт озон. Този озон не бива да попада във водата. Тези уреди, които разпространяваме, се отличават с най-високо качество и клас на безопасност, гарантират абсолютно чиста водородна вода без наличие на озон. Така че акцентирам отново върху качеството. Когато човек избира такъв продукт за здраве, то е най-важното в случая да си сигурен в това, което ще дадеш на детето си, което ти самият приемаш и да можеш естествено да го ползваш дълго време с увереност. Полза на организма си. И на обществото. Точно така. И на любимите хора. Точно така. Много благодаря. Пожелавам ви много здраве, много успехи и сбъднатост.